гледаме кой си мисли за вас. Първо да видим кой гледа това видео, нали, за кой се отнася. Кой си мисли за вас. Така. Вие сте... Да има някаква... Да, излезе мъж, въздушните знаци, който също така може и да е мъж, който е на висок пост. Също така, да, ще си говорим за любов, съответно. И да видим жените кои са. Кралица жезли, страстна, огнена жена. Добре. Така. Това са и също така огнените зоди. Така че мъжете, които са въздушни зоди и са на или пък са с по-ясно слагащи границите си, или пък за жени, които са огнени зоди или с огнен темперамент, това може и да става въпрос и за вашите асценденти, то се отнася за вас това видео и нека да видим кой си мисли за вас. Тук има разбито сърце. Някой, който много е тъговол, но край на тревогите, разочарованията. Мъж, който е стабилен, за жените става въпрос в момента, нали? Който е разбрал много неща. Край на тревогите, разочарованията за това отчуждение и това отдръпване, което има от този мъж. Този мъж се е превърнал буквално... Да, ето, завръща се. Завръща се към вас, съответно може да го тълкуваме и като мъж, който е бил по-остър, по-студен. То тук вече се явява като завръщане на мъж, който е по-стабилен, озрял, видял много неща от обществото, готов да съобщи за това, че иска сериозни отношения. Да, той затова е стабилен. Все още се съпротивлява, съответно мъжете обръщате към вас, все още се съпротивлява, обаче вътрешно със себе си. Как да го направи? Иначе е взел решение. Но ето го предложението. И тук в случая огнената жена излиза като императрицата. Така че взел решение, ще направи предложение към императрицата. И какво ще е това предложение? Ще сравним. Ами, че освен, че иска да е стабилния мъж за вас, иска да е вече, ако преди малко имахме кралица жезли, то тук излиза, вие сте си огнен темперамент на жените. Нали? Огнена, палеща жена. Тук се явявате вече като императрицата, т.е. освен, че императрицата е 4 архетипа, то тя знае какво иска, стои си, чисто женската енергия, дала каквото е дала и вече очаква. Ако не получи, това вече не е нейн проблем, нали? Тя решава вече. Тук вече вие сте се концентрирали в императрица да стоите, в позицията си на императрица. Знаете, императрицата по принцип какво е. Тя не моли, тя не гони. И този човек се трансформира, иска, нали, вече осъзнава, че трябва да стане стабилния, завръщане има. Както и крал жезли. Тоест, тук вече имаме двойка, нали, кралицата жезли в началото с крал жезли. Тоест, този човек иска да сте двойка и тази огненост, пламеност направила избор да вече да прояви сила, да се завърне с дом на любовта, буквално излиза с нали, забавленията, с вас, разбира се. Имайте предвид, обаче, че в обкръжението на този човек има някаква жена, която определено доста го шпионира. А той е свързан с зависим с някакви пари с нея.
тя шпионира отдалеч, нали? За да наблюдава дали ще започне той новото начало, защото има подозрение. Тоест тук имаме избор на някакъв мъж, който е бил в някаква криволичеща такава ситуация, май между два избора. И тук вече е взел решението към императрицата, нали, буквално. Но в обкръжението му има друга жена, която тя от водните зоди излиза. Може, не е задължително, може и асцендента да е такъв. Която все още наблюдава, отдръпнала се, но като че ли очаква да наблюдава за негово ново начало и затова той на къде ще тръгне. В крайна сметка, на жените, които гледат това видео, имайте предвид, че вие сте манифествали, нещо сте правили, нали, по темата, нали, да се освободите от тази негативна енергия, която е имало преди това. И ако ще се върне този човек, то да се върне подобаващо, и да, то ще се случи. Защото буквално излиза щастието и семейството и това да, дето се казва, да се узакони вашите отношения пред закона, пред канон. Няма да видим с тази жена, която стои в кръжението и наблюдава. Да. Тя има интуиция и знае, че тук има любов между вас, между другото. Прави планове, някакви обаче е нерешително, защото смята, че тази кралица жезли, която още в началото излезе, тя смята, че там няма да успее да пробие. Тоест, тази жена знае за вас. И нещо е имало, което е станало, и затова нещата са били в ето с отчуждението и с знака за тъга. И този човек се осъзнал, не знаете. Това е много добре. И той мисли за вас. И затова излезе, че той ще се завърне и ще... Но жените много, много добра трансформация имало при вас и той затова ще се завърне по начин, който вие точно ще искате. Ами, успех желая и за лично четене може да ми пишете на съобщение, за да ви кажа условията, защото това е общо четене.